С тези 5 упражнения оформих дупето си. Останете до края на видеото, за да ви покажа най-любимото ми упражнение. Номер 5 е румънска тяга. Тя натоварва големия седалищен мускул, глутеус максимус и задните бедра в тяхната удължена позиция. Избутайте дупето си назад, все едно зад вас има въображаема стена, която искате да докоснете. Свийте умерено коленете, за да имате повече акцент на дупето, а не само на задните бедра. Номер 4 – български клек. С него натоварваме глутеус максимус в дългата му позиция и предните бедра, т.е. квадрицепсите. Известно време изпълнявам вариацията, при която се държа, за да премахна баланса като лимитиращ фактор и да тренирам максимално качествено глутеус максимус. А след известно време го изпълнявам без да се държа, за да тренирам и глутеус медиус, който помага за стабилизацията на таза. Номер 3 – глут кикбекс. С тях тренираме глутеус максимус в къса позиция. Направете лек наклон напред с тялото, хванете се здраво и направете мах назад с кръка. Номер 2 – лек преса с акцент върху глутеуса. С нея ще натоварим глутеус максимус отново, когато е най-разтегнат, както и предните бедра. За тази цел поставете стъпалата си на такова ниво, че в долна позиция ъгълът в коленните стави да бъде около 90 градуса. Ходилата трябва да бъдат малко по-събрани от ширината на раменете. Пускайте до там, докъдето таза ви не се отлепва от седалката. И номер 1, най-любимото ми упражнение – Calf Glute Bridge на Смит машина. С него натоварваме предимно глутеус максимус в неговата най-скъсена позиция. При него можем да изолираме много добре дупето, без да натоварваме предните и задните бедра. Изпълнението на Смит машина е много удобно, защото по-лесно се натоварват и разтоварват тежестите. Също така го няма досадното балансиране с лоста. Ако не разполагате с Смит машина, може да го изпълнявате и с лост, или другата опция е упражнението Hip Thrust. При Calf Glute Bridge, за разлика от Hip Thrust, движението е доста по-късо и фокусирано върху пиковата контракция на мускула. Тези упражнения не е задължително да ги правите в една тренировка, дори в една тренировъчна програма. Важното е да ги включвате във времето и да ставате по-силни на тях. Изпълнявайте всяко едно от упражненията в 3 работни серии по 8 до 12 повторения. А на унилатералните упражнения, т.е. тези на един крайник, като български клек и глут кикбекс, повторенията се броят на крак, т.е. 8-12 на единия и 8-12 на другия. Намерете тежест, с която можете да направите около 7-8 повторения и правете с нея. Когато достигнете горната граница от 12 повторения, увеличете тежестта и прогресирайте постепенно по същия метод. Изключително важно е да прогресирате на всяко едно упражнение, за да изградите мускулна маса в глутеуса, което ще го направи стегнат и с красиви форми. Ако видеото ви беше поне малко полезно, ще сме ви много благодарни да го харесате и да се абонирате за нашия канал с камбанка, за да не изпускате следващото съдържание, което ще качваме за вас. Ако имате нужда от професионална помощ по време на влизането ви във форма, може да посетите нашия сайт и да видите резултатите на част от дамите, с които сме работили. Също така там може да видите нашия модел на работа и ако ви допаднем като треньори, да се свържете с нас по една от посочените платформи. Много ви благодарим и до скоро!